служение, да ще прочета размишляванията, продължаваме посланието към евреите, глава 10, от 19 стих до 31. И тъй, брате, като имаме чрез кръвта на Исуса дръзновение да влезем в светилището през новия и живия път, който Той е открил за нас през завесата сиреч плътта си, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, в пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен оня, който се обещал. И нека се грижим един за друг, тъй, защото да се поощряваме към любов и добри дела. Като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, и да се увещаваме един друг, толкова повече, колкото виждате, че денът наближава. Защото ако съгрешаваме самоволно, след като сме познали истината, ни остава вече жертва за грехове, но едно страшно очакване на съд и едно огнено негодование, което ще изповеде противниците. Някой, който е престъпил му себе закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели, тогава колко по-тежко наказание мислите, ще заслужи оне, който е потъпкал Божия син и е счел за просто нещо пролената при завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодата. Защото познаваме този, който е рекал: на мене предложи възмездието, аз ще сторя въздеяние и пак Господ ще съди людите си. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Амин. Нека наведем глави за молитва. Баща Небесен, ние ти благодарим за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Но ние ти се молим, Отче благи, ти със Святия Дух да ни разкриваш словото, за да разбираме това, което ни казваш от твоето слово, и да ни даваш мъдростта и силата на духът си, да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоето слово. Защото твоето слово е твоята воля. И ти очакваш от нас, като твои синове и дъщери, да вършим твоята воля. И това е нашето желание. Но не знаем, сами нищо не можем да направим. Но ти можеш да вършиш всичко чрез силата на Святия си Дух във всеки един от нас. И затова не ти се молим да ни изпълваш с Духа си, да ни изпълваш с силата си, да ни даваш твоята мъдрост и ръководство, да нашият живот да бъде запрославан на твоето име. Ние желаем да възвеличим името на твоя възлюбен син и нашия Спасител Господ Исус Христос между нашия народ, като велик Бог, спасител на човешка душа, изцелител на човешкото тяло. Но ти се молим, Отче благи, ти да действаш със Святи си Дух, да ръководиш людите, които разпространяват твоето слово, да го придружаваш словото си със силата на духът си, за да извършва волята ти. А твоята воля е да се спасяват човешките души. Но тези люди трябва да чуят твоето слово. Затова не ти се молим. Твоята благодат да бъде върху людите, които разпространяват твоето слово. Съхранявай го, Отче благи. Действай чрез силата на духа си. Отваряй сърцата на людите да чуят твоето слово и оживявай го със Святия си Дух в сърцата им. Разкриваме истината, че Исус Христос е спасителят на душите им и привличай ги при себе си, за да расте твоето царство. Но молите се да пазиш людите, които вършат това дело. Има много люди в отъснение, в гонение, в лишение, в затворо и изтезаване за твоето слово. Молите се, твоята закрила и твоята благодат да бъде с тях.
благослови тените домове в тези усилни времена и Твоята благост да бъде за слава на името Ти. Отче благи, молим Ти се да благословиш църквата си в нашата страна. Ние знаем, Ти желаеш всеки един дом да бъде Твоя църква. Ти желаеш всеки един човек да повярва в Господа Исуса Христа. Затова ни Ти се молим, действай със Святи Си Дух. Говори на сърцата на людите. Благослови нашите домове, особено тези, които са раздрени, Отче благи. Ние близки на нашите сърца, които са далече от Тебе, които са се отклонили от пътят на правдата, които не са приели Господа Исуса Христа за Свой Спасител. Ние желаем да бъдат в Твоя дом, а това е Твоята воля. Ти желаеш смъртта на нито един грешник, но да се обърни да бъде жив. А Ти ни утешаваш с Твоето Слово, като ни казваш, че като повярваме ние, ще се спаси и домът ни. И ни вярваме в Твоето Слово. Ние вярваме в Твоето обещание. И затова ни Ти се молим, Отче благи, благослови домовете ни според Твоята благодат. Открим обаче истината, че пътят на грехът води в погибел, но че пътят чрез вяра в Исуса Христа води в вечен живот. Но ние Ти благодарим, че Ти спасяваш домовете ни. Това е Твоето Слово. Ти ни казваш, че ако искаме нещо по Твоята воля, Ти ни слушаш. И не само ни слушаш, но и получаваме това, което искаме. Затова ние Ти благодарим, че Ти спасяваш домовете ни, че ги привличаш при себе си, че действа с Духа си, че Ти си този, който благоволяваш в събирането на светите си, че Ти си благоотробен към любите си, че Ти си този, който вършиш всичко за слава на името си. Благодарим Ти, че Ти ни разкриваш всички тези истини чрез Твоето Слово и Ти се молим да благословиш страната ни. Татко благи, ние Ти благодарим за всичко, като даваш в нашия живот. Ти действаш със силата на Духа си, за да може людите да се осъзнаят, че всичко зависи от Тебе и че ние нищо не можем да правим. Но че когато Ти действаш и благоволяваш в един народ, когато той се обръща към Тебе и се казва своите грехове, Ти си благотробен към людите си, даваш благословени времена и Твоето благословение върху людите. Но когато людите се отвръщат от Тебе, Ти даваш наказание, за да може да ги върнеш отново при себе си. И ние Ти благодарим за всичко, което даваш в нашия живот, защото това е Твоята воля. А Твоята воля е най-добрата в този свят. И затова ние Ти се молим да не дадеш това разбиране и това упование, че Твоята воля е най-добрата и че Ти си този, който върши всичко това, което е най-доброто за всеки един от нас, защото Ти се грижиш за людите си и ги вършиш нещата с оглед това ние да бъдем наследници на вечността заедно с Твоят възлюбен Син. Благодарим Ти за това чудно слово, което си ни дал, за тези чудни истини, които ни разкриваш. Но ние Ти се молим, Отче благи, да благослови всеки един от нас по-отделно, според нашите нужди, според нашите желания, купнежи на сърцето. Ние го ожидаме за Твоето царство. Ние купнем църквата да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, а всеки един от нас да бъде верен Твой свидетел. Люди, които си придобил с кръвта на своят възлюбен Син, аз си ни оставил тук да свидетелстваме за тази истина. И затова не Ти се борим в ръководени с Духа си, действаш със Святи си Дух, да наистина нашето говорене, нашия живот, нашето обхода да бъдат едно свидетелство, че Ти си ни придобил с кръвта на своят възлюбен Син и действаш чрез живота ни, за да се прославиш в този свят. Отче благи, благодарим Ти за всичко. Молим заради Господа Исуса, Твой възлюбен Син, комуто да бъде слава во веки векове. Амин. Седнете. Апостол Павел продължава своите размишления за това, за този велик първосвещеник и казва: сега ние имаме освободен достъп до престола на Божията благодат. Преди само свещениците имаха този достъп, те принасяха тези приноси, жертви другите, но сега ние имаме открит път. Този път е Господ Исус Христос. Той сам казва: аз съм пътят, истината и живота. И Той увещава да вървим, казва, по този път сега. Да вървим по този път, защото няма преграда. Ние имаме достъп до престола на Божията благодат, защото завесата е раздрана и сега имаме една нова завеса, която е Господ Исус Христос. И чрез Него ние имаме достъп до престола на Божията благодат.
И апостолът ни увещава да вървим, защото всеки един от нас може да отиде до престола на Божията благодат. Чрез Исуса Христа обаче. Друг път няма. Христос казва, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Ако мислите по друг начин да отидете при Бога Отца, вие мамите себе си, или някой, ако ви казва, че може по друг начин, той ви лъже, защото Христос казва, никой не може да отиде при Отца, освен чрез мене. И тук апостол казва, имаме този път чрез Исуса Христа, защото той пренесе себе си в жертва. И ние имаме достъп до този престол, можем да отидем, обаче чрез Исуса Христа. Защото Той е този, който ни е изкупил от грехът. С грехът не можем да отидем при Бога. Беше през 70-те години, се разпространяваше в София, не знам по провинция дали имало, една книга на пишеща му сина, тогава друг начин нямаше. Тя беше от Садусо Дарсинг, видение от отвъдния свят. Бог му дава някакво видение, за да дойде да известява някои неща, които са важно за вярващите. И там той даваше едно видение, как един невярващ човек, непокаян, иска да отиде при Бога. Но ангелите не го пускат. Това му се дава в видение и се понася една шум в тя и се пита какво е, какво има. И казва, един грешник иска да дойде. Пуснете го, казва, да върви. И грешникът тръгва, но няколко от крачки, като направи към Божият престол, изведнъж казва, извика и потъна в мрачната тъмнина. Грехът в него не може да устои в Божието присъствие. И затова апостолът казва, само пътят, който е даден чрез Исуса Христа, ние можем да вървим по него и да стигнем до престола на Божията благодат. И понеже имаме достъп до този престол на Божията благодат, апостолът казва, не преставайте да се събирате. Постоянно събиране. Това е едно от изискванията на Божието Слово. Вярващите да се събират, да общуват помежду си. Да общуват помежду си. Общението на светиите. Това е голямата сила на църквата. Общението на светиите. Защото при общението на светиите Христос е там. Това е Негото обещание. И при това общение на светиите чрез Исус Христа чисти ни грехът, така казва Словото, и същевременно ние се насърчаваме взаимно. Четох за една възрастна жена, която била съвършенно глуха, но тя постоянно отила в Божия дом. Постоянно. Не пропускала никакво събрание, въпреки че не чувала нищо. И когато сестрите запитали писменно, разбира се, да ни го отговори, защо идваш на събранието, като нищо не чуваш? И отговорът, знаеш какво било? Заради общението със светиите. Това е отговорът. Заради общението със светиите. Тя се насърчавала, като вижда брата и сестрите, които събират и заедно пеят песните, а и те се насърчавали от нея. Те знали, че тя нищо не чува, но постоянно присъства в Божия дом. И затова казва апостолът, не преставайте да се събирате. Това е обещанието. Защото това общение на светиите е силата на църквата. Защото Христос е вътре в църквата си. Той общува заедно със своите светии. И тук имаме едно голямо предупреждение. Божието Слово винаги казва, не съгрешавай. Не съгрешавай. Пази себе си. Не съгрешава. И тук апостолът казва, ако някой самоволно съгрешава, е много опасно нещо. Тук има една примамка в една своя книга, Изумителна благодат. Мисля, че излезе тая година в началото или края на миналата година, преведена на български от Янис. Той казва, една глава е обръгнатава, капаните на благодатта. Защото ние знаем, че Бог е милостив, дълготърплив, прощава грехове беззаконие. И той дава два примера. Един пример с един негов познат пастир, който се е развел и се оженил за друга жена. И казва, че ще се покая.
и Господ ще му прости. Това е Божията благодат. Но може ли да се покая? Това е проблемът. Той проявява още един друг пример с един затворник, убиец, и който бил много със зъл характер. Обаче той изповядал католицизма и казва накрая, че повикал чудо при свещеника, че изповяда всичко и Господ ще му прости. А ще може ли да се изповяда? Ще може ли да се покая? При 16 век Стивен Гарднер, римокатолически епископ, главен противник на реформацията, и настоявал да се въведе повторно законът за изгарянето на протестантите. Но ето какво казва той при смъртта си. Заедно с Петър се отрекох от моя Господ, но не мога да се покая заедно с Петър. Никой не може да гарантира на човек, който самоволно съгрешава, познава Господа Исуса Христа и остава в грехът, че ще може накрая да се покая. Вие можете ли? Животът свидетелствува, че е невъзможно. Въпреки, че има възможност, Бог е благодатен. Но кой ще потигне човека да се покая? Тук апостол казва, като е презел, ушка е бил духа на благодата, потъпкал кръвта на Божия син. Кой ще действа сега да се покая този човек? И още един случай имам. Спирам, това е известен адвокат, живял близо до Венеция, преживява реформацията, участва в живота на църквата, а след това се отдръпва и се отказва, съгрешава. Според него, дори осъдените духове не са преживявали такива мъки, както той има в себе си. И някои критици на пътешественик смятат, че Джон Бънян използва този случай в Домът на тълковника. Това е една част от книгата на Джон Бънян, пътешественикът. Тълковникът дава известни тълкования на много духовни истини за знание на пътешественика християн. И там в една стая той вижда един човек затворен в един железен кафес. И християн се обръща към тълковника, какво е така, питайте, казва него. Информирай се от него. И той му казва, че ти е именно такъв човек, който самоволно е съгрешил и презрял Исуса Христа. И сега като че гори огън в него, уковане, и няма никаква надежда. Не знае, чака. Тук апостолът казва, чака едно огнено негодование. Няма никаква надежда. И това е именно в живота, който се получава. И затова предупреждението, което Бог дава в Словото си, не съгрешавай. Защото има опасност. А та опасност е много страшна. Защото подвеждането, че Бог е много благодатен, много милостив и не можем да се съгрешаваме, ние влизаме в един компромис. Че може. Но компромис е много хлъзгава почва. Не знаеш докъде ще те заведе. А като се пързалеш, не можеш да се спреш вече. Затова апостолът казва, ако някой престъпеше Мойсеев закон, казва и пред двама-трима свидетели, биваше осъждан, веднага го убиваха с камъни.
Това беше законът в Стария Завет. Ние понеже живеем под Божия благодат и свята мя, Бог е милостив, Той е дълготръжлив, Той е такъв, Той е нашият баща. Но забравяме нещо, което е основна истина за Бога. Той е свят. Замислили ли си за това нещо? Ние обикновено говорим, Бог е любов, но Бог е свят. А тази любов излиза от Него, но Той е свят и любовта е свята. А любовта не обича човекът, но грехът го изгаря Божията святост. В книгата Числа, 12 глава, ни се говори за там, за това, що е случай, как еврейския стан в пустинята започва да гори. Започва да гори. Палатка след палатка, шатра след шатка да гори. Люди започват да бягат. Къде ще бягаш? Резултатът е, че те се грешават. Но когато да тръгнат, Бог каза на Мойсей, води народа към Ханаан. И Мойсей каза, без теб няма да тръгнем, ако ти не бъдеш с нас. И Бог му казва, че ангелът на неговото присъствие ще бъде с тях. Но внимавайте да не го разъзнавате, ще ви унищожи. Именно това унищожаването. Божията святост е вътре в стана. И когато има грях, грехът почва да гори. И това е нещото, което много вярващи изпускат. Бог е свят. Искам да го запомните веднъж завинаги. Бог е свят. И това е същността на Неговото естество. Вижте, когато пророк Исаия вижда Христос, Бог в храма, херовимите не можат нищо друго да кажат. Това е свят, свят, свят Господ. Това е Неговото естество. И това Негово естество не може да понася грехът. То гори, то го чисти, изчиства грехът. И тук е изразът на Божията благодат и Божията любов към човекът. Бог не иска да горим в грехът. Бог реши да ни освободи от грехът. Но освобождаването от грехът става чрез проливане кръвта на Господ Исус Христос. Няма друг начин. Ако имаше друг начин, Бог трябваше да го приложи. Но няма друг начин. Светостта изисква наказанието на грехът. А грехът може да се покрие само с друга святост. А светостта на Божият Син и Неговата свята кръв покрива грехът и Той ни вижда вече оправдани. И тогава може имаме достъп до престола чрез Исуса Христа. И затова Словото казва, не съгрешавай. Защото Бог е дълготърпелив, много милостив, благодатен, но свят Бог. Именно това е едно от доказателствата за съществуването на Бога. Не може човек да измисли един свят Бог, от който да се бои. Няма такъв Бог, измислен от човечеството, който да бъде свят и човекът да се бои от този святост. А също време да го привлича. А не може да отиде при него. А иска да отиде. А се бои от него. И това е състоянието на грешникът. Именно това състояние, което предизвика този смут, тази страх, тази текота в сърцето, Бог я премахва чрез Исуса Христа. И за това казва, има достъп, има престол, Божията благодат, с която може да ни обгърне, да ни очисти чрез Исуса Христа. Има достъп. Но казва, не съгрешавайте, защото е опасно. Потъпваме всичко и ни оставим вече сами на себе си, без надежда. Не знаем вече какво ще бъде. Защото сме презрели онова, което Бог е вършил. И затова апостолът накрая казва, страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Страшно е. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Кога? Когато човек върши беззаконие, върши нещо, което Бог не одобрява, но той създателно го върши. Когато той върши и се подиграва с Бога. И си спомняте, преди 2-3 години беше това катастрофално бедствие, което според тя Нью-Йорк. За какво? Медиите не говорят за тези работи. Те премълчават. Затова, защото там беше извършване кощунствени неща от жители на Нью-Йорк, които се подиграваха с кръста на Господа Исуса Христа.
Някои от вас може да са изучавали други историите и други. Има едно голямо земетресение в Месина, началото на 20 век. Резултатът е 200 000 души умират се за една нощ. Защо? Ние казваме само земетресението. Това става на 27 декември. Втория ден на Рождество Христово. На 24 декември местната социалистически вестник в град Месина излиза с едно подигравателно богохулно стихотворение. И там пише: о, младенец о Христе, знаем, че си всемогъщ. Направи така, че утре в Месина да има земетресение. И утре в Месина има земетресение. Но 200 хиляди умират. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Като проповядвах на тая тема преди години в Самоков, един брат там ми спомена за един друг случай. Защото аз проповядах в Даниил 5 глава там, когато този Валтасаса, царът, който се подиграва с Божите съдове и това утеха и тая малва, която се ночи между Израелите, че 70-те години свършват и те трябва да се върнат в Йерусалим, а Вавилонският цар, за да се подиграва всичко това, свиква своите първенци, прави един голям пир и заповядва дому тези съдове, които са посветени да служат в Божия дом, с всяк да пие вино. И тогава се явява тази река и пише. И следващата, през нощта, царът бива убит и всичко при него. Не можеш. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. И той ми разправи за този случай в Монпелие, в началото също на 20 век. Вулканът изригва и посипва целият град. И то на втория ден на Възкресение Христово. Не на разпети петък местното население да се подиграе с християните, разпъват една свиня и бочат с кръст на линкъс и я носят през града. И целият град бива засипан, унищожен. Защото Бог изпълнява словото си. Страшно е, когато вършиш беззаконие, когато се подиграваш с Творецът и смяташ, че той няма да направи нищо, той го върши. И пред 2012 година, вие го знаете на Томи на неделя, загива, бива катастрофално Титаник. И знаете ли защо? Един корабен чиновник съобщава в едно писмо на своите родители в град Дъблин. Какво е ставало на кораба? От едната страна на кораба потъването в Ватерлиния, водната повърхност, от него нагоре с един метрови букви написано: ни ни трябва Бог, нито папата. А от другата страна на палубата пак на еднометрови букви казва: и Господ не може да го потопим. Това е на Титаник Христа, ама никой го не казва в това нещо. И точно това се крие от духът на Антихриста, да не се знае. Но точно там, където казва и Бог не може да го потопи, там удри айсбергът и го разрушава. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. И затова апостол казва: пазете се, не съгрешавайте. Има едно огнено негодование, което е върху човеците, които вършат неправда. И точно това казва апостол от посланието към Римните, 1 глава, 18 стих. Божият гняв се открива от небето върху всяка неправда на човеците, които възпрепятват истината с неправда. И тези наводнения, които сега тук са отговор, че това целият парламент, никой не иска да се изучава вероучение. И Божията неправда е негодува. И тя се изсипва върху нас. Но ние почваме да негодуваме и изкарваме, че Бог е виновен, а не ние. И така, имаме достъп до престола на Божията благодат чрез Исуса Христа. И апостолът ни обещава да вървим в този път, да не се отклоняваме, да се събираме, да общуваме и да се пазим от грехът. Бог да ни благослови. Амин.